Георги, идвай тука, бе. Не ме карай да викам по теб, момченца, стига си играл с тези котки. Тръгвай към магазина, че ще играеш шамарената фабрика. Лиглю с лиглю. И Георги, от сега те предупреждавам без баклуци. Пари излишни нямам. Оле, Снеже, ти ли си на смяна, ма? Да, ма, замествам колежката. Пак ли, бе? Снеже, ще разгледам набързо какво ми трябва, че Боб ще готвя и идвам. Снеже, дай ме от моите цигари, бе. Ей, извинете, ама ние сме преди вас. Аз дам едни цигари да взема, че бързам. Не, тези не на мене. Не виждаш ли, че съм майка с дете, бе? Ама една минута ми дайте, де. Значи... Една-две хит ще ме интересува, аз съм наред. Ма нахална работа, малко се съобразявайте, бе. Айде отзад на опашката. Скочубра с кочубра. Снеже, все бързат за някъде. Ма аз не бързам ли? Георги, остави го този чипс пак ти, бе. Ей, с тебе няма да се разправям пред хората. Тебе направо ще те бия. Същият като баща си. Айде, Снеже, оправи ми сметката. Най-накрая след 5 часа висене в това летище. Георги, айде не точно моля пред всички. Какво е това, бе? Бе, какъв е този на нашето място, бе? Ама, excuse me. Това е нашето място. Я да ставате веднага. Sorry, I don't speak Bulgarian. Хич не ме интересува, че не говориш български. Това не е мой проблем. Да си се научил. Айде, ставай. Аз съм си платила за 10 места. Нахална работа са те англичани, бе. Бе, Георги, айде по-бързо се намърдвай, бе. Не ме карай да викам пред целия самолет. Ей! Ще те опредаша? Абе, Георги, как се закопчая този пуст колан, бе? Георги, спри да се въртиш като шиле, бе. След малко излитаме. Извинете, може ли дъщеря ми да седне до прозореца, защото това нещо я успокоява? Моля? Ами, може би следващият път ще си купите билет до прозореца, за да седнете до прозореца. Ама вие сериозно ли? Слушайте какво. Аз съм си платила, за да седна до този прозорец и хич не ме интересува кой как се успокоява. И също така, не ми идвайте с тези номерца тук да ми просите съчувствие, не сте улучили точния човек. Айде, чупката. Вие сте ужасен човек. Че кое ми е ужасното? Вие сте авантаджийката в случая и сигурно цял живот се надявате да ви минат номерата. Айде със здраве. Хайде, Ребека, тръгвай. Нахална работа са, бе, Георги. Такива усойници да не ми ги докараш в къщата, ей. Извинете, господине. Извинете. Кой като ще ни ме чувам, бе? Да намалите музиката малко, ако може. Надуми се главата. Че кой има на музиката? Много силба, даже. Малко ми идва в повече, чувствам се като в дискотека. Като казах ти дискотека, ще мина през един магазин и там да си взема цигари, окей? Ама как така? Не ви е проблем, нали? Боже. Той магазин е много наблизо, го на 5 км. Настъпвам гъста и сме там за нова време. Оле, майко, може ли малко по-бавно де? Георги, слагай колана, че не се знае дали се преберем цели. Ако може по-бавно, карайте. Аз си знаех, че трябва да хванем автобуса. Знаех си. Георги, ела. Що ревеш, бе, момченце? Удариха ма. Кой те бил, бе? Само аз мога да те бия. Иванчо. Ма как ще те би Иванчо, бе? Да, на стоянка. Иванчо на стоянка. Те ли? Сега ще извънна на тая. Вари ми дайте. Го дай телефона тук. Сега ще извънна на стоянка, ще направя на нищо аз. Ало, стоянке? Добър ден, Не ми казвай ти добър ден, ще ти кажа аз едно добър ден. Защо твоя Иванчо е бил Георги, бе? От къв зор? Аз ако дойде ви напердаша и двамата, барабар с мъжоти. Не ми казвай ти без да искал, той ми искал. Хич не ме интересува. Аз го знам твоя Иванчо. Същия като баща си, той боец бил от онези, как им викаха, бе? Кварталните ли? Не знам и аз как им викат по телевизията. Слушай сега ти, Стоянке, слушай ма много внимателно. Да вземеш да си възпитаваш децата, че да ни дойда пред блока, да ви направя на 2 стотинки. Да! Не ма гледай, че съм спокойна. Аз хич не съм спокойна. Нали са имаме, ма? Една къща ни дели, бе. Хич не ме интересува. Затваряй. Само аз мога да бия, Георги, никой друг.
Айде, заминавай на то предаша! Георги, може ли да ми обясниш какво е това? Може ли да ми обясниш какво е това? Намери го долу в кухнята да виси. Да? Мама, честит 1 април. Какво? За 1 април? Мама е чудовище. Бе, хич не ме интересува, че е 1 април, бе. Вие на мой гръб ли ще си правите шегички, бе? На мой гръб ли? Значи цял ден не намерихте време да изчистите и да измиете чиниите в мивката, ма намерихте да направите това с баща си. Значи на 8 март забрави да ми купиш цвете, но на 1 април няма да забравиш да си шегуваш с майка си. Това ли заслужавам? Това ли заслужавам? Обясни ми, момченце. Не ме гледай така. Не ме гледай. Рам респект нямаш към мен, бе, момче. Наказан си. Без компютър, без телефон и без пари цяла седмица. Ще си правиш компания долу с баща ти, докато си готвите и си чистите сами. Честит 1 април от мен. Неуважение. Ей, значи, хайде бе, къде е това такси? Вече 10 минути минаха. Георги, стига си игра с тези котки, бе. Ей, нямам мокри кръпи да те избърша. Таксито ще дойде след малко, ще те оставя тук, аз ти казвам, момченце. С бездомните котки ще си играеш. Нали ще си бутнеш устата после, бе? Ще ти излезат циреи. Игона, идва най-накрая. Георги, айде. Извинете, това такси е наше. Ама как ще е за вас, за мен ето номерчето. Абе, хич не ме интересува номера мене. Аз съм си поръчала такси преди 30 минути. Наше е. Ама госпожа... Хайде, Георги. Боже. Георги, айде влизай по-бързо, че те с нахалници ще ни вземат таксито. Добър ден, ви ли сте Иванка Димитрова да поръча такси? Да, аз съм. Ама, мамо, ти не се казваш Тихо, Иванка, бе, Аванче. Георги. Търси езика за цъвите, ще ти ги разбия, момченце. Кога за малкия? Нищо, викам, много хубава кола имате. Мерси на изплащане. Георги, не. Абе, момченце, колко е часът, бе? Знаеш ли? Защо си още в леглато? 12 часа е, да, 12. На обяд. Ти и баща ти цял ден ми лефтуните ми спите. 1 дол дренки сте и двамата. 1 дол. Търте и. С главно Т. Нали ти казах с нощи? Ще ходим днеска да копаем лозите на баба ти и дядо ти. Да не ми се успиш. Успа са. И какво е това, бе? Мизерия и чудо в тая стая. Тук е паднало бомба, бе. Дрехи навсякъде. Как ми тъй срам, бе? Мъж за женене си станал. Мъж за женене. Аз няма как след тебе да вървя постоянно да ти чистим. Няма как. Дой тук ми дойде. От тебе и от баща ти. Днеска до 8 вечерта ще ми копаеш на лозето без да спираш. Да, и то с скривата лопата. Да си стана до 5 минути да слезеш долу веднага жести. Същия като баща си.